Парламентът ще обсъди и гласува кандидатурата на Александър Андреев за председател на Централната избирателна комисия. Вчера правната комисия одобри единствената номинация за поста, издигната от ГЕРБ. До процедурата за нов председател се стигна, след като преди около месец бившият председател на комисията Стефка Стоева, която също беше издигната от ГЕРБ, подаде оставка. Официално тя обяви, че напуска поста по лични причини, но до това се стигна след няколко опита от нейна страна да обсъди с управляващите намерението им да прехвърлят на ЦИК изцяло отговорността за машинния вод.